Сега се прехвърляме в Париж, където ни чака главният редактор на сайта Бивол Атанас Чобанов. Медията е част от международното журналистическо разследване Тройка за пране на пари, на руски пари, чрез офшорни фирми. Първо в денят ви съобщих, че благотворителният фонд на принц Чарлз беше засечен в финансовите схеми, но има я и българска при това тлъста следа. Добър вечер, господин Чобанов. На базата на какви данни и как получени тези данни е направено журналистическото разследване? За какъв период от време става въпрос? Става въпрос за данни, които са предадени от източник на наш партньор от Литва, сайтът 15 минути, вестник също, който излиза и на хартия. И техните разследващи журналисти също са членове на тази организация, в която членуваме ние. Казва се OCCRP, Organized Crime and Corruption Reporting Project на английски, или проект за изучаване на организираната престъпност и корупцията. Този проект е известен от предишните перачници. Помните азербайджанската перачница, която имаше тлъста следа към Калин Митрев от Азербайджан. Консултантски фирми, консултантски услуги извършвал господин Митрев, за които е получил солидна сума пари. Сега виждаме, че други българи също са получавали пари от офшорни фирми, които са се финансирали от руската банка Тройка диалог. Само да кажете за какъв период от време. Господин Варданян. Да, период от време е ориентировачно 2005-2012 година, но основните транзакции са в периода 2007-2009 година. Каква е всъщност? Този много кадърен, да го наречем млад арменец, който е създал тази банка Тройка, всъщност е създавал един паралелен свят. Какво е ставало, за да обясните пък как са стигали до парите и до България? Аз си го обяснявам си го малко като тази ориенталска система, наречена Хавала. Не знам дали спомните, прокурорът Иван Гешев разказа как работи тази система. Давате пари в една държава, в друга държава тези пари се получават от доверено лице. Тоест, ако имате някакви пари с незаконен произход, давате ги на някой в Русия и той ви купува, плаща за вашия апартамент в България. И такива случаи за всякакво много. Руски граждани, които са си купили апартаменти, но преводите към частни лица, които им продават апартаменти, или към фирми, които им продават апартаменти, преводите идват от литовската банка, в която се намират тези сметки на офшорни фирми, а не от личната сметка на човека, който купува апартамента. И освен това се пише в основанието за превода, че не е за недвижимо имущество, а е за, примерно, за дрехи, за текстил, за резервни части, за доставки на не знам какво си. На което си е чиста проба пране на пари, тъй като не знаем какъв е произхода на средствата, първо, и второ, те се дават за нещо съвсем друго. И по този начин са прехвърлени милиарди. Българската следа? Някой дава пари в Русия. Моля? Българската следа в цялата история. Да, за българската следа. Еми това е българската следа. Как много голям брой руски граждани са придобили апартаменти в България и тези апартаменти са платени от офшорни фирми. Как са минали тези пари през българските банки, без да бъдат засечени като все пак става по-за големи суми. Областният управител на Бургас, Вълчо Чулаков, е получил към 200 000 евро. Той твърди, че е на адвокатска сметка, т.е. за някой клиент, не за него, но той отказва да разкрие за кой клиент. И тези пари са дошли също от офшорна фирма, която е свързана с скандалния казус Магницки. Магницки е случая, при който са откраднати стотици милиони от руския бюджет, източени са през различни фирми, стигнали са включително до приятеля на Путин, Сергей Рудугин, виолончелиста. И една от фирмите, която е замесена в това източване, е превела пари към областния управител на Бургас, когато той е бил адвокат. Тази адвокатска сметка не може да се използва за пране на пари, по принцип.
Ето това е българската следа. Има следа и към българското посолство в Русия, което също е продавало резервни части и някакви потребителски стоки и е получило солидна сума към 400 000 долара за тези стоки и услуги, но не се знае за какво точно и кой изобщо е. Тъй като връзката не е перфектна, само да кажа, че и Свободна Европа, да, и вие, да, сайта Било, отправихте питане, по което още нямате отговор към Министерството на външните работи. Да, питахме още преди седмица. Имаха време да проверят, но насочиха по закона за достъп до обществена информация, който отлага във времето официалния отговор. Но виждате, че скандалът не може да се прикрие, тъй като вече някои банки пострадаха, акциите им се сринаха, защото са замесени имената им в тези схеми за пране на пари. Проблемът е както в това, че, нали, в Русия няма никакъв контрол върху изтичането на капитали, така и че на Запад няма никакъв контрол или почти никакъв върху това как се приемат, как постъпват тези пари в западните банки, и даже се улеснява от някои банки прането на пари. Обаче, включително така... български банки, нали, които тези пари не са дошли в куфари, а са дошли през банкови сметки. Рубен Варданян, собственика на Тройка, банката, от която тръгва всичко, опровергава това и казва, че е бил приятел на принц Чарлз, че дава много пари за благотворителност. Вероятно и в България ще бъде някакъв такъв отговор. Ами нека да дадат някакъв отговор първо тези, които са получили парите. Ако е давал господин Варданян, какъв му е проблема да ги изпрати през отличната си сметка за благотворителност? Той твърди, че е създал тези компании, за да улесни технически неговите клиенти. Само че това техническо улесняване де-факто е синоним на пране на пари, тъй като ако един клиент иска да си купи, примерно, жилище, а пък плаща друг и не за жилище, а за резервни части, извинете, нали, това какво е? Защо трябва да се крият по този начин? Добре, много ви благодаря. Атанас Чобанов, главният редактор на сайта Било.